Това е Петя. Тя мечтае за любов, самостоятелност и по-добър живот. Петя се сприятелява с момиче, което изглежда успяло. Има пари, дрехи и стилен живот. Малко по малко тя започва да убеждава Петя, че има лесен начин да изкарва пари и че това е шансът ти. Понякога този, който те насочва към опасност, се държи като приятел, но всъщност иска да печели от теб. Петя заминава, примамена от обещанията. Ново място, без близки хора. Телефонът ти е взет. Тя губи контрол над живота си. Ако някой те кара да правиш неща, които не искаш и те убеждава, че нямаш избор, това е насилие. Това е трафик на хора. Кажи на човек, на когото имаш доверие. Потърси някой, който може да ти помогне. Не мълчи. Обади се. Има хора и организации, които ще те защитят и ще ти помогнат да се върнеш безопасно. Ти заслужаваш уважение и свобода. Смелост е да потърсиш помощ. Не си сама.